Отглей се. Това е тайното мистенци като цяло. В... Ако беше Badlands? Не. Burning Steps, да. Идваш чак тук, на майната си. Идваш тук. И скачаш на това мистенци. Е така. Леко потъгълчи. И сега ще се ресна. Малко покясах докато първи леял такъв. Дигнах втори леял от експорване. This is the forbidden lands. Те ще виж, човек. Много яко. Няма никакви гадове тук, поне чисто тук. Yeah, boy. Направо изведнъж някакви... Някакво щупено. Един сега къде се падаше. Къде съм? Аха, добре. Направо мой ма виж в Elvine Forest такъв. Направо къде съм горе. Ще дойдем леко така. Тук може се дропнем. Сигурно и нататък може се ходи. А тук е по-лесно за слизане. Няма се умира. Да, бе, стигнахме. О! Направо. Бой! Рекичка така някаква. Някаква палатка. И сме над Нордшайр точно. Палатка с огънче. Туити, онуити. Сега ще има още нататък. Има една къща, дето не знам как се стига. Като и тя е якичка такова, но... Как са ги сложили камените? Не са чаквали някой да дойде до тук. Те са как прелитат тук. Его Нордшайр долу. Малко бъгаво. Тук няма вода, май. Няма да тествам да не се изръсеч. Малко обикалях докато стигна до тук. Някой мега чил мистенцето може да си фишваш такъв. С колетето така. Сега ще свимнем малко. Те с коли си викат, тос как стигна тук. Минават над мене такива. То значи май единственият начин да го видиш това място е. То по-скоро е за полет. Такова. Единствено за естетикс. Да го виждаш докато летиш. Иначе не може да дойдеш тук, освен по този начин. Стигнах на това, направи този герой на някакъв от другите сървъри, дет не са хардкор, да мога да доя. Че умрях 10 пъти. Такъв работи, някои работи ми се щупиха такива. Resurrection Sickness и тъй. Направо и тук има пак някакво мега якото мистенци, човек, и още една палатка, някаква лодка, амотка, така. Имаш School of Fish даже, де асал можеш да си фишваш такъв. Някой мега чил, брат. Такъв, are you serious? И е там горе има някаква къща. Дето не знам как се стига като цел. На катаклизъм бях стигнал, защото
Там можеш да летиш, нали, в тая зона вече с маунта си такъв. Сигурно някак да се кача. What the fuck? Ето тук имаше някаква бъгня. Тук май се пада ето тук тая зона, където не можеш да стигнеш по принцип. Между Stormwind и това, между Elven Forest и Dunmorog. Ма имаше някакъв начин и там да стигнеш. Дете completely flat. Направо няма нищо. Тук пък водата свършваше изведнъж. Оп, такъв е. Такъв плъщ. What the fuck? Пък тук долу се изсипваш и направо няма връщане после. Нататък не може да се качиш. От тук леко се вижда Stormwind даже. Трябва да разгледам. Мисля, че имаш някакъв начин. Ето како може би ако успеем да се качим. Ще може да отидем на плоското там. What the fuck? Тук някакъв букаш имаше. Чай ще се порам малко.